Сега продължаваме по тази тема с Димитър Бъчваров от националното ръководство на ДСБ, когато видяхте за секунди в репортажа на Радинела. Да изчистим този въпрос. Необлагаемият минимум не е ли все пак лява мярка? Не. Необлагаемия минимум не би могъл да бъде лява мярка, защото отново ще подчертая, сега съществува парадокса, че едни и същи хора, вероятно не много на брой все пак, едновременно са социално подпомагани и облагани за някакви много малки доходи. Разбирате, или 50 лева да получи доход човек, сега би трябвало да го декларира и на края на годината да му удържат 10% от него. Това е абсурд. Няма смисъл от това нещо. Освен това... Кой ще определи как необлагаемият минимум? Необлагаемият минимум, най-логичният му размер би трябвало да бъде годишната минимална работна заплата, защото минималната работна заплата всъщност е един социално защитен праг. Така че има такава логика. Там, където го има, обикновено той е свързан с минималната работна заплата, но това, разбира се, не е абсолютно задължително. Кажете сега, каква е целта на цялото това упражнение с тази икономическа програма или спешни мерки, да говорим в политически аспект. Какво, защо сега и как аспект, стигнахте до тези мерки, които са много повече от това, което ние маркирахме? Да. България се нуждае от спешни мерки в икономиката, защото тя е в положение на свободно падане. Сегашното правителство не може, не предприема и не дава никакви резултати за първите 100 вече и няколко дена. И не се очертава да има визия, да има политики, да има законопроекти, които да могат да променят с нещо съществуващото изключително тежко състояние. Вижте какво става по света. Ето ги последните новини. Американската криза може да върне световната финансова криза отново на дневен ред. От 2008. Да. Европейския съюз започна да излиза от кризата буквално тук от половин година. Като нищо, нещата могат да се върнат назад. За България това вече ще бъде катастрофално. Това вече може да докара февруари-март положението в България до изключително така тежки и обществено неприемливи състояния. Имаше ли някакви противоречия, когато изработвахте икономическите специалисти от реформаторския блок тези мерки? Защото... Имаше големи дебати, не мога да кажа. Ние не сме ги издекламирали тези неща на един дъх. Имаше много сериозни дебати и обсъждания. По кое? По абсолютно всичко. И най-накрая се стигна до консенсус. Дебатите какво бяха? От ляво и от дясно? От всякъде, но най-глед... В смисъл, като философия? Като философия вече бяха от това, ще проработят ли тези мерки, ще дадат ли някакъв ефект, ще осигурят ли икономически растеж, който, без който България ще бъде провален член на Европейския съюз. Това е нашето заключение. Знаете ли, снощи на вашето място беше Елиосман Имамов и когато му казах, че тази вечер ще представим тези мерки на реформаторския блок в областта на икономиката, той беше скептичен. Има ли кой да чуе това, което вие предлагате? Какво искате да направите? Аз съм абсолютно сигурен, че правителството ще прочете тези мерки, защото иначе би било абсолютно безотговорно да ги игнорира. В крайна сметка колегията, която ги изработи, от хора с много голям политически опит, опит като икономисти и ако щете, опити като граждански отговорни хора. Тези мерки не са само на тези четирима говорители, не са изработени само от тези четирима души, които се явиха днес на пресконференцията. Те са изработени от една колегия, която варираше между 15 и 20 човека. Тоест, включително от гражданския съвет на реформаторския блок. И какво вие смятате, че Орешарски, след като ги прочете и финансовият министър, ще кажат, о да, ние бихме могли да направим не, това. Не смятам това. Ако смятах това, то правителството до сега би имало резултат. Ние не считаме, че това правителство е свободно да решава въпросите си. Как ще прокарате това, което вие предлагате, например, в областта на данъчната система, как ще го предложите на Чобанов, на министър Чобанов? Какво той ще чуе, какво няма Вижте, да чуе? Ние на министър Чобанов няма да предлагаме нищо. Ние сме предложили 9 мерки, които нито е 9 групи мерки, които никоя друга партия и правителството, разбира се, включително не предлага. Те трябва да ги видят и да носят отговорността пред България, пред българските граждани, ако не се съобразят и набутат България в блатото, както това стана преди
96-97 година. Имаме 4-5 минути. Избрах от тези 9 групи мерки, които е абсурд сега да представим. Апропо, те в качени ли са в интернет? Те са качени в интернет. Къде? На така нареченият реформаторски блог. Блог. Блогът, да. Изпратени са до всички редакции, впрочем, на печатните издания. Не съм сигурен дали и до всичките телевизии, но ако не, това ще стане утре. Разбира се. Да. Това, което отделих от тези мерки и което искам да кажете, по горещите теми. Пенсионната система, пенсионната реформа, енергетиката и регулациите. По отношение на пенсионната система, вие предвиждате една реформа, която трябва да изпълни с някакъв смисъл трите стълба. Точно така. Да изпълни с трите стълба, подчинена на следната философия. Че осигуряващият се трябва да вижда ползите, да вижда перспективата от това да прави вноски. Сега това нещо е ликвидирано. Първия стълб е напълно дискредитиран. Той зависи изцяло от държавната субсидия. Тоест, ако утре заменим социалното осигуряване с прост данък и от бюджета се покриват всички разходи, това няма да промени. Вие предлагате какво? В първия стълб? Вторият стълб е извън всякакъв контрол и там се обезценяват парите, които са внесли гражданите. Да не кажа катастрофално, но в много тревожен размер. Вие предлагате едно не съществува. Да, това не съществува. Вие предлагате едно общо лекарство, тъй като имаме малко време, кажете какво е то. Изборът. Това, така, ли? Това е изборът на гражданина да може да контролира и да престанем да обвързваме условията за пенсиониране с някакви решения, които не са обосновани, по които се спори вече повече от 15 години, които бяха въведени в аварийна ситуация 97, 98, 99 и които никой не промени към нормализиране. Тоест, вие предлагате всеки в първия стълб да има право да се да избере годината на пенсионирането си. Всеки да има право да избере кога ще се пенсионира, ако е внесъл определен брой минимален размер на пенсионни вноски. Да избираш, разбира се, с голема разлика в размера на пенсията. Така, във втория стълб предлагате да се избира къде да се инвестира парите. Да може да контролира този, който внася тези пари принудително, как се управляват, къде се инвестират и какъв риск се поема. И така, че утре, ако му се обезценят вноските, той да знае, да е поел своята отговорност за това, а не да се чувства ограбен и украден. По отношение на енергетиката, не можем да влезем в много големи подробности. По отношение на енергетиката, основното е да се повиши енергийната независимост на България. В момента България има енергиен дисбаланс търговски от почти 4 милиарда евро. Не е ли проблема в енергийната ефективност на производството и на, примерно, така, изолацията на домовете? За да се намали този дисбаланс, за да стане България независима, първо трябва, приоритетно, защото България няма собствени ресурси, те са много малко, доколкото ги има, да работи за енергийна ефективност и високо спестяващи технологии. Второ, да се разработят организационни законови възможности за енергийна автономност на предприятия, включително на домакинства. Това е модерната тенденция. Но дори в Европа, господин Бачваров, не може едно домакинство да избере точно доставчика си. Само като реплика ви го казвам. Да, и в Европа не може, но все пак има възможности. А ние говорим за автономна възможност не на избора. Автономна енергийна автономност на, примерно, представете си един дом, една отделна къща, която има инсталирани технологии, с които е енергийно автономна. Нещо повече, в даден момент, съответно, законов регламент, тя трябва да отдава енергия. Разбрали. Накрая завършваме, но не и преди да коментирате. Днес излезе една информация на агенция Reuters, която мисля, че ще чуем малко по-късно от Ади. По отношение, изясняват се някакви елементи от синдикираният заем, който България има намерение да вземе от германски банки, според Reuters. Позицията на реформаторския блок. Ами, първо, с едно изречение. Позицията на реформаторския блок е, че това трябва да стане при максимална яснота. Първо, изобщо, че заемът ще бъде синдикиран със слухове. Нямаме официално потвърждение от Министерството на финансите, това ни тревожи. Защото по принцип синдикираните заеми дават по-лош сигнал към инвеститорите. Едно много важно нещо, не знам дали ще имаме време, трябваше да почнем. Нямаме време. Съжалявам, това е за условията за разкрепостяване на малки и средния бизнес. Това е изключително важно. Ще кажа само с две изречения, господин Дребджиев. Сега всяка стопанска инициатива
е спъната, т.е. зависи от капацитета на администрацията. Т.е. тя е в скобите на администрацията. Ние искаме да премахнем тези скоби, да създадем закон за държавните изисквания, където всеки като ги изпълни, веднага да почва да... А не да чака благоволението на администрацията. Никого, и да се премине към последващ контрол и мълчаливо съгласие, т.е. което се включва в тази система автоматично. Борбата с режимите е изключително смехотворно занимание. Разбрах. И аз съм я правил. Позицията на реформаторския блок за тютюнопушенето с една дума наистина. Категорично сме против връщане назад. Няма просперитет и икономика на основана на какъвто и да е дим, мъгла, включително и цигара. Благодаря. Димитър Бачваров от Националното ръководство на движение България за гражданите. Не, ДСБ, разбира се. И член на реформаторския блок.